Давайте хора съм Антон, винаги ще играм играта на PewDiePie. Само и много малко играх за кара. И така, сори хора, но играх малко за кара и това ще покажа какво съм направил. И така, както виждате, чато е чел. Така, хора, скоро ще имам един компютър, ще стане компютър стари и след това ще пиша открос нов компютър, но не знам кога. Шибано, кога снимам винаги теста. Абе, кога вляза ще се върна. О, да видим. Както виждате, началото е хубаво на играта, започва с някакъв кабел, който се отмикна и някакъв мозъчен. Както виждате, това е началото тук. Така, както виждате, това съм аз. Виждате, печага. Така, гледате, снимам клипове. Гледайте колко много абоната има. Клипата беше толкова искам да снимаш. Така, това е футболна, сори, но и така сега ще събирам да си купя. Не, чакай, не тук, къде беше бюрото? Бира. Така, ето ги бюрата. Искам да събера. Ето това чел, където е 200, челната с дъските. Но в тази игра има един бък. Но където може да има само бюро и... Ето. Бюро и компютърно. Няма кеф. Искам честната си игра, само да се знам. Както виждате, това съм аз. Минивенц. Това съм аз, минивенц. Много телевизор по мене. И така, сега ще видя всичко. Тук качвам клипове, както виждате. Феновете ми харесват спорт, защото не знам което след науки. Така, това е, не знам какво да апгрейдвам неща. Това е, купувам, както виждате, разни неща. Те съм включил, ще събирам за ето това 1930. Това съм си купил. Имам така. Така, ето. Там. Мах първите. И така, както виждате, ако имаш куче, това ще... Значи, вижте, ако си купя шише, ще ми се увеличат гледанията на спортните клипове. Вече са ми увеличат. И така на шия. Така, сега не да си купя, Искам да имам куче. Ще си купя рибка. Мене. И така една рибка. Не, като гостейни. Тя е плюшена играчка. Ето е плюшена играчка. Те така някъде се няма долу не може да е така. Качих 8 абоната. 514, така. Това ме сейф, мога да си кодирам на неща. Това не знам това е. Това е някакви ютубери, но как са късти, бе? Не знам. Това са някакви настройки, а това съм аз, Лея. Видите клиповете ми. Не помня клип. Така гледам, най-новото гледане съм 207. Това съм аз. Минивенци. И това съм се гледане. Готина играта, но ще се развивам в нея доста време. Да кажа, че игра най-ново. Някой написал. Моля, не пишете псевдония. Един вам написаха. Тъпана. Игра най-ново.
пана, като клиповете, като коментарите, Gun PewDiePie. Истих. Котка. Ето котката. Не, котката е. Следва възглавница върху възглавницата котка. Чакай, тя може да се бъде. Сега, ако си купя нещо, ще ми даде да... Килимчета. Така на килимчета. Стени. Ще ключа два вида стени. Картини ли да го знам? Както виждате, той е готин всъщност. Мога е тук да си го заложа. Но нямам пари. Така, това са нас дрехи. Ето дрехите, аз не се барах пари и си ги купих махите най-стари да се още да земя, ама бъга не става, пробвал съм. Просто дали ще стане. Я ми вижте. Ама хора някакъм бъга и няма да го изпълня, но ще събирам за яглечкови компове. Я гледайте колко. Бъга става само за била, и той е малко тъпото, че бъга е само за била, може. Билата ни пушат пода, само са готини. Хора, ще видите, значи, гледайте сега. Искам да ви го покажа бъга. Значи, имам това да кефма. И сега се връщам и ще го имам. Върнах се, както виждате, с ново било. Така, но само за това диста бъга в играта. Но след малко изплъвам. Сега само за това става и това хлъпвам. Така и ползвам на други неща, да не гледам какво става. Знам, че може, казвам, че може за неща, които не си би отключил, да става бък, но не искам. Искам всички да си ги включа честно. Така блаха на настъпа се облутва читано. Найс. Ако имате някакви други нови игри да играя, кажете ми, ще играя. Защото не мога да ви читам мислите, хора. Така, като това е от PewDiePie ще, ако искате да продължа, дайте палец нагоре. Goodbye, браточки. Аз бях вената.